Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Терзиев отново повдига темата за това дали има възможност квалификационния формат да бъде променен от серия с три квалификации, три квалификационни сегмента до една квалификация, продължителност един час. Аз мисля, че сме коментирали тази тема, че няма движение в подобна посока. Смята се, че формата, който има в момента, е добър и връщане към тази форма с едночасова квалификация не предстои да се случи. Значи, това беше наистина едно невероятно време, 12 обиколки, пак правяха по 4 излизания лидерите, една обиколка за излизане, една скорост, една прибиране, страхотно беше, последните секунди бяха особено интересни, не участваха всички. Смята се, че сега с това отсяване, топ 10, реално получават една по-добра възможност за тотално показване на скоростта в една обиколка. Но знаете, връзката сега на квалификацията с състезанието, като настройки, като различен тип гуми до миналата година. Така че не мисля, че това ще се случи. Дали е добър формата, който има в момента, трудно е да се каже. Помните, опитаха при няколко години с някакви промени. Не се получиха. Смята се, че това е достатъчно атрактивно сега. По-скоро това, което виждаме като желание, като някаква тема, е тези квалификационни мини състезания, които се правят в събота и които в някаква степен са успешни, в друга степен не съвсем, не се приемат така съвсем еднозначно и по начина, по който може би на шефовете на формулата им си иска. Да, те казват, че анкетите не са съвсем достоверни, защото те са между крайни фенове, а публиката е по-голяма, в събота тези състезания малко или повече са атрактивни. Да видим каква ще е съдбата, но според мен това е експеримент и опита, който те имат да направят някаква квалификация. По-трудно е в подобен тип формат да изявиш скоростта си в един тур от онова, което беше на времето един час, но пак е свързано и с гумите, защото някога имаше квалификационни гуми, супер меки, всички правеха по едно излизане с тях и беше в някаква степен много вълнуващо, в друга степен доста опасно. Просто различни гледни точки, различни предпочитания, но мисля, че за момента няма движение в посока на промяна на формата на квалификацията. Било то тя да се проведе в петък, преди квалификационно състезание или в събота. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.